Хора, сам да кажа... Че ако ви е прекалено скъпо, тогава защо гледате това видео? Не знам. И сам да кажа, слаймовете не пристигат с еднаква цена. И как не пристигат с еднаква цена? Всеки слайм струва еднакво. Да, ще правим различно с... Аз го умешах. Нищо, ще го направя отново. Това е гигантска топка слайм. Той е по-голям от мен. Погледнете, Да, по-голям от Алекс. Да, и ако имате, когато сте пипали слайма, ако имате някакви парченца, го измийте веднага, преди много да правите. Бързо. Когато правите, например, имате вечеря или нещо. Да знаете, че сега имаме само 2 купички. Скоро ще имаме още. What? Какво казва? Той каза гумени бомбони. Гумени бомбони! Алекс, бързо виж. Колко е голям. Ето тук стигна. Ето толкова беше ширен. Дани. Къде са купите? Да, аз ги оставих. Искам само пак. Ще завършим видеото с... Satisfying звук. Май не чухте. Перфектна топка. Какво? Please go! Добре, приключваме видеото. Аз съм... Добре, Алекс не иска да приключваме. Алекс. Иначе като цяло този слайм е ужасно голям. В смисъл... Между друго... Ей, гледай тая дупка, колкото главата ми. Не си пъхайте главата на слайма. Не си го докосвайте и до носа. И дори не се опита. Да. Между другото, ако искате, може вашия слайм да дойде само в купичка или може да дойде в едно кашонче или пликче. Не, без пликчета и без кашончета. Защото още не са ни пристигнали, ние сме се ги поръчали, но ще пристигнат чак след... И последно казваме само приятелите. Майко... Много е забавен този слайм. Да, понякога умръзва, защото... Ма той всъщност и мачка, смисъл, разтривате, сещате ли се? Тренирате с него. Обаче после ръцете ви са целите в прокат. Да. Не се вижда на камерата, обаче Алекс ще потвърди, че има много прокат. Да, виждаме мен. Майко... И също не си оставите Слаймът на някъде, например на масата и после да отивате някъде на разходка или някъде. На масата без купичка. И без капача. Ние не слагаме капачета. Да, още работим на капачетата. Моля не ни се смейте, ако искате нещо друго, но това не е за пръв път. И моля ви не ни хейтете, че е много скъп, защото това все пак сме го правили ние. Аз съм си поръчала ето тази на Х на английски. Ели, аз искам да си смия ръцете, не искам повече да го пипам. Окей. Ето, взимайте пример от Алекс. Аз само ще напълня купичките и ще си измия ръцете. Нищо не е. На земята. Да, на земята без да искаш да сложи. Спокойно, то се измива много лесно, обаче ако се залепи, в смисъл, ако доста... Мисъл, нали си такова... Чакай, че мога да го кажа. Ако... нали... таковата...
Ако го изпуснете, ще таковате. Ако го измете на момента, нищо няма да му стане. И да, между другото, ако се чуете, защо гледам на там, просто не дам и аз. Елина, само да питам. Какво искаш? Такова. А сега ще правим след малко и утре ние всеки други ден или всеки... Всеки ден работим. Да, всеки ден работим. По някой път може да е Ели на къщата, по някой път може да е в... Ние сме съседки. Аз живея тук и тя живее буквално в долната къща. Едни до други сме. Бай, Давид. Можете да си го правите гладко. Знам, че поне един човек ще се изкуши да го направи гладко като мен. Но с топчетата доста трудно ще става гладко. И също между другото не си оставяйте и слайма в колата някъде. Само да кажа, от топлината може да се разтопи, а от климатикът може да се втвърди. Ако си играете под климатик, може да се втвърди. И не му слагайте смисъл пясък, ако сте на море или на басейн. Или и не го мокрете. Ако не ви хареса и вече сте сложили пясък, не го мокрете. Просто... Ние ще правим като цяло и плажни слаймове. Да, като цяло сега ние сме... Виж какво тук има. Сега сме като цяло на лятно режим и сега ще правим лятни и готини. Защо сега ще кажете, това е лято, защото тогава правите бърди кейк, защото много хора през лятото имат рожден ден. Доста хора. Страшно много. Аз съм една от тях. Майка ми и татко ми и брат ми, те също имат. И баба ми, и дедо ми, всички. Така, добре, напълнихме тази кутишка. Знаете, моля ви последвайте в TikTok Александра Коте на български. На български се пише Александра Коте. Това е тя. И можете да последвате на английски това всичкото. Обаче с малки букви. Лео, няма да го изпочи. Не! Искам само да кажа да последвате с малка буква и всичко това са английски букви. E.L.T.O.41 и ще ви излезе мен. И също за последен път. Чакайте, направо ще ви го покажа. Да не се чуете пак какво път това. Между другото и също, когато си гледате на телефона, не го слагайте на леглото, на дивана и на телефона. Като цяло просто можете да ме потърсите една розичка червена, сме готови. Менчето, как се казва? Нищо. Кой пък сега? What? Ето тук отдолу под това мой да ще се види. Ако не се вижда, сори, просто напишете една червена розичка и трябва да ви излезе мен. Аз имам едно видео с букет цветя, където казва Hey Money. Ма това е едно от Мисля, това ми е предпоследното видео, така че със сигурност. Майко, аз тук имам топче. Не слайм ли? Тук нещо стана, нещо ми капна. Какво? Това е брокат. Така, майко, никога не го поставите ето така, защото той така почва да се разтича. Кога си се наранила? Не знам. Да, съобщения тук за слайма, защото доста приятели ги попитахме. И те почти всичките казаха да, почти. Тези, които са казали не такова, тези, които са казали... Другото, ако не харесвате този слайм, просто чакайте до утре или след малко... Не. До доста време ще трябва да изчакате. Да. Така че е ваш си проблем, ако не ви харесва този слайм. Ако не ви харесва, утре ще направим нов слайм. Да, утре. Обаче ще почнем да го продаваме малко по-късно. Да. Добре, айде, чао. Вие може да си купувате, но след малко. Не, само познатите не могат да си купуват. Добре. Ти каза само познатите. Да бе, точно познатите. Само познатите, хората, които ние познаваме. Така, аз съм...
Аз съм Елина. Аз съм Алекс, а вие бяхте в канала на Александра. Суши. Чао!